Здравейте хора! Днес ще играем на една игра. Само сложа слушалките. Отне ми някъде няколко минути да наглася, така че да ме виждате и мен. Понякога не ме виждате, така да виждате. Виждате ли ме? Не знам. Сега слагаме си слушалките. Ги правим удобни. Днес ще играем на тази игра, където трябва да белим дърва. Не знам, нещо ми стана на настройките ли бе. О, чакай. Ми дава някакви неща. Добре си. Така. Сега трябва да вземем това парче дърво. Мога го сложа. Така. Сега, доколкото разбрах, трябва да имаме уникално пари, за да си купим нещо. Не знам какво ще бъде то. Аз се бях решил да модваме коли. Добре, сега ще изкараме пари, лев към тази игра отиваме да модваме коли. Харесва ли тази идея? На мен да. Слагаме. И отиваме да модваме коли. Карваме колата. Защото така ще направя да се чува нещо, с нещо. Пак ме се бъгна. Толкова пострелба. Хора, надявам се, виждате играта. Така наръчно, така ще дърпна. Така малко. Така. Ще опрем камерата. Тя е много хубава. Насам сме. И ето за това ви говорим. Спираме тук идваме. Не мога да сложа, разбира се. Толкова прави печага. Какво си мислиш, прави? Взимаме. Че го пропуснах. Взимаме го и го слагаме. Това сигурно е беден. Да, това е много това кафе. И да го видим на кое място е. Има $54. Той е много беден. Така. Идваме тук. Да сложим дървата. Ако той се мръдне, ще ми е по-лесно, защото не мога. И разбира се, го изпуснах. С телепорт на някъде не. Той отиде някъде. Слагаме и това дърво. И... Добре, аре, левкаме. И отиваме на една игра, където трябва да моднем коли. Аз я познавам от миналия ми акаунт. Не знам дали още е тук. Така че ще я потърсим. Ето. Така, идваме тук. Искаме play. Така. И сме в играта. Спокойно ще ми разредим, че е много перфектно за игране. Така. Имам толкова много пари, някой съм откраднал акаунта. Не коментираме. И да. Както си мислех, откраднах акаунта на някой. Ще си спомняме една така кола, още ми е заредил, че супер. Може само така видите как изгледа гъщица. Искам само да видим дали не може да си купа кола. Махам се. Тук ви моторите. Не. Много са скъпи. Мотора струва... много струва.
Да си купа ли едно ванче? Хора, напишете в коментарите какво да е на цвят. Ще го промена. Ще го сложа червено. Мисля, че. Добре. И купихме си ванче. Което ванче е много по-скъпо от тая кола. Тя мисля, че е безплатна тази, да. Сега ще трябва да почнем да тупам пари. Сега караме насам. В тази уличка. Не.